Съболезнования. Благодаря. Съболезнования. Благодаря. Пея ми? Шефът ги изпраща. Кажи на Хикмет да спре. Затрупани. Няма къде да ги сложим. Защо ми ги подаваш? Аз ли да ги нося? Влез и ги остави. Хатидже, какво ще правим, Ширин? Не знам, Енвер. Тя прекали. Ние не можем да се справим с нея. Аз дори не искам да погледна собственото си дете. Прав си. Много си прав. Но... Няма но, Хатидже, няма но. Ставащото не е нормално. Каза, че ще се лекува. Това е надеждата ми. И има проблеми. Не помниш ли какво преживяхме преди 4 години? Ако нямаше проблеми, щеше ли да ни се случи? Да, има проблем, разбира се. Но знаеш ли какъв е? Спокойна е. Това проваля човек. Та те носи мама Меси. Ние я гледаме в очите. Дори веднъж не е оправила леглото си. Спокойствието ще провали нея, а не Бахар. Хатидже. Не дей. Не дей, моля те. Не плачи, не дей. Енвер, ти не я видя, онзи ден не беше у дома. Бахар се съблече и ми каза: мамо, погледни ме. Цялото й тяло беше в синини, до сега ги е крила от нас. Какво говориш? И без това е толкова слаба, дребна. Като я видях така, Енвер, не мога да направя нищо друго. И аз искам да помогна на детето си, да направя нещо повече, да я хвана за ръка, но... Бахар е силната, но Ширин не е такава. Страх ме е да не се самоубие. Знам. А ти ми казваш, че деля децата. Деля ги, да. Но не, защото не обичам едната. Деля по-силната от по-слабата. Пазя ги. Майко, защо плачеш? Ти откъде се появи? Как ни намери? Махир ми каза, че сте излезли с децата. Татко, защо майка плаче? Нищо, дъще, нищо ми няма, изнервена съм. Защо ли майка ти плаче? Я предположи. Заради мен. Браво. Мамо, знам, че плачеш заради мен. Моля те, не дей. Как Жале ми е намерила добър лекар. Утре ще отида.
Обещавам ви, че ще се оправя. Но в този момент, докато се лекувам, бъдете до мен. Ако вие не ме подкрепите, няма да се справя сама. Дъще, ние винаги ще сме до теб. Ти си ни всичко. Мамо, благодаря. Аз не ви заслужавам. Татко. Татко, моля те, не прави така, моля те. Енвер, и ти си до нея, нали? Аз не съм до теб, Ширин. Аз съм срещу теб. И ще продължа да стоя тук. Ти ще решиш дали искаш да застанеш до мен. Това вече е твоя отговорност. Аз съм тук. Точно срещу теб. Я да видя какво правите вие. Ето, уча друг да кара колело. Добре, много добре. Поздравявам те, наистина. Много добре се справяш. Браво на теб. Хайде, елате да поиграем заедно. Да, Елате, хайде. Ще се качите ли на това? да. Хайде да видя. Хайде, елате. Да се качим. Добре. Боже, от толкова обувки твоите ли откраднаха? Хареса ли се ги? Имаш вкус? Чуй ме. Поискай турбички от магазина и си ги вържи на краката. Не ходи така. Здравейте. Здравей. Как върви? Добре. Госпожо, желех да ви попитам, след процедурата ще трябва ли да остана още? Не, свободна си после. Не ме разбирайте погрешно. Моята приятелка е дошла и пита колко време ще се забавя. За това ви питам. Как е положението у вас? С Ширин? Разбрали сте? Не, но предположих. Обади ми се да й намеря психиатър. Сетих се, че е направила нещо и сте я хванали. Така е. Махар, дистанцирай се. Остави я, гледай си здравето. Ясно ли е? Кажи. Добре. До скоро. До скоро. Благодаря. Желе? Синан? Часовете търси. Ела тук, ела. Честито, ще ставаш баща. Не мога да повярвам. Не мога. Бахар, извинявай, дойдох късно, но знаеш, бяхме в родния край на Теоман. Притеснявах се за теб, не съм те виждала дълго. Веднага, щом се върнах, дойдох. Как си? Какво стана? Как да съм, както винаги.
Имаш ли новини от любовницата на Сарп? Още ли ти звъни? От време на време ми звъни. Вчера, докато работех, ми се обади. Веднъж ходихме на бар да слушаме Джейда и там ми звъня. Не отговори ли? Не, разбира се. Как да отговоря там? След това оставих телефона си в чантата, ако звънна отново да не се ядосам. Децата са ми звънели, но заради нея не съм видяла. Онази вечер децата бяха с Ширин, нали така? Дай ми номера на Ширин, както и на майка си. Да ги имам. Ще ти дам номера на майка и на Чичо Енвер, но на Ширин го нямам. Вземи го тогава. За всеки случай. Запиши номера на Чичо Енвер. Добре. 0500. Какво рисуваш? Легло. Леглото във вашия дом ли? И това тук е наш дом. Така ли? Да, така. Според мен тук не е наш дом. Нашият дом е в кооперация дворецът. И според мен Дорук е прав. Прав си, Дорукчо. Вашия дом е там. Но майка ви е много болна. Затова сега сте тук. Мама не е много болна, а малко. Много се радвам. Мислих, че е много болна. Не е. Всъщност, къде е майка ви? Леля и Елис дойде в кухнята са. Добре дошли. Здравей. Извинете, притеснявам ви, но си направих кестени да ги извадя. Много хубаво изглеждат. Искате ли? Не. Добре. Ширин, дай ми номера си. И кака ти го няма, нека си го запиша. Това откъде ти хрумна? Що за въпрос? Сестра ти е болна, има деца, може да й потрябва, нали така? Добре, ще ви го дам. Нека е сега. Пиша. Добре, нека взема телефона си. Ще си запиша и вашия номер. Добре. Чакам те, не забравяй. Няма. Защо настояваш да запишеш номера й? Остави я, като не иска да не го дава. Не ми трябва нейната помощ. Добре, нека го имам, да не се притеснявам. Кой ли е? Кой ти звъни? Не знам, непознат номер. Ало? Ало? Аз съм како. Аз? Запиши си номера. Не забравяйте да го запишете. Запиши си номера на Ширин. Ще приспя децата и ще дойда. Стана късно.
Мислиш ли си, че няма да си сменя номера? Всъщност и аз не исках да го сменям, но майка много настоя. Според мен е добре Бахар да научи всичко. Щеше веднага да се махне от тук. Нямаше да се налага да се лекува. Набързо щеше да отиде в гроба. За мен няма значение. Значи и майка ти е замесена. Не са казали на празно каквато майката, такава и дъщерята. Знаеш ли какво ми е любопитно? Защо ми правиш номера, а не отидеш да кажеш всичко на Бахар? Защо ни кажеш, че съм любовницата на Сарп? Страх те е да не съжаляваш? Според мен трябва да й кажеш наистина. Нека после дойде. Ще й кажа за връзката ни с Сарп. Да спре да се чуди. Хайде, яш. Много са хубави. Лелю и Елис, децата искат да ти кажат лека нощ. Идвам. Госпожо Джейда, Не ме наричай така, стига. Сякаш съм стара мома. Наричай ме Джейдуш. защо не ми каза, че ще дойдеш? Да ти кажа, че да докладваш на Хикмет ли? Браво, може ли такова нещо? Хайде, не стой тук. Чакам една приятелка с шупи и се токът. Момиче, мотаеш се, хайде ела. Джейда, заминаха ми обувките. Това е Нермин и тя като мен е певица. И на нея ще шие шрокли. Здравей, Чичо. Здравей, дъще. Хайде, влизай, не стой. Виж каква реклама съм ти направила. Ще ми плащаш комисионна за клиентите. Хайде, ще бягам лека работа до скоро. Джейда, стой, моля те. Джейда, стой. Къде отиваш? Не мога да остана с тази госпожа. Ако Хатидже ме види, ще ме убие. Скоро ще се върне и няма как. Защо бе? Няма да те изяде. Ох, цатенце, бъди професионалист. Какъв е този страх? Стой с нас. Наистина не може така. Ела! Имам работа. Майката на Ариф почина. Вчера беше погребението и днес ще идват хора. Обещах на Юсуф да помагам. Майката на Ариф? Защо никой не ми каза? Аз ще дойда с теб. Хайде, ела. После, сега имаш клиент. Како, Джейда? Како, Джейда? Деца. Здравей, Джейда, много им липсваше. Какво става? Дойде за нова рокля при Чичо Енвер? Не, доведох една приятелка. Отивам да помогна на Юсуф. Добре ще е да дойда с теб. Чичо Енвер, може ли да оставя децата? Щях да отида до Ариф, но щом Джейда е тук, по-добре е да тръгна с нея. Да, разбира се, но и аз исках да дойда. Добре, после ще дойдеш. Да тръгваме, чака ни път. Чичо Енвер, ще ти дам това. Синко, моля те, слушай дядо Енвер. Да. Дъще. Да слушате. Пази, брат си, ако му се ходи до тоалетна, му помогни. Добре. Благодаря. До скоро. До скоро. Хайде. До скоро, мамо. Елате. Хайде, елате. Деца, вижте, тази жена е приятелка на кака ви Джейда. Как беше името ви? Нермин. Да. Здравей, аз съм Нисан. Това е брат ми Дорукчо. Приятно ми е. Имате ли списания да си избера модел? Какво? Що за въпрос? Модни списания. При мен няма списание. Всъщност, аз шия за мъже. Госпожа Джейда ме помоли и не можах да й откажа. Уших и роклите, иначе аз не разбирам от женски дрехи. Няма проблем, аз разбирам. Да, така е.
Да, Юсуф много страда за съпругата си. Знаеш ли колко плака? Горкият. Сърцето ми се скъса. Какво? Не, нищо. Знам за какво мислиш, но няма да започвам разговора. За какво говорех? А да, Юсуф много плака, но Ариф е железен. Сигурно го таи в себе си. Да знаеш колко обичаше майка си. Как се грижеше за нея като за бебе. Затова си мисля, таи го в себе си. Дойде и само гледаше. Нищо не каза. А Бершан нахалната се възползва от ситуацията и не се отдели от него. Нормално е. Добре, че на Юсуф не му е до това, иначе щеше да я изгони. В такива моменти на човек не му е до караници. Бахар, ти внимавай с Бершан. Ти също внимавай с нея. Дори сега нека влезем по-отделно. Като ни види така, ще полудее. Аз ли да се страхувам от Бершан? Тя да се страхува от мен? Знам какво да направя с нея. Онзи ден ме предаде на Хикмет и имам го предвид. ела. Здравейте. Добре дошла, добре дошла. Не ставай. Сигурно си изтощен. Коя беше онази жена? Коя, Хатиджи? Преди малко от нас излезе една жена. Питам, коя е? Кака Нермин, приятелка е на кака Джейда. Така ли? Много хубаво. Само Нермин ми липсваше. Джейда я доведе. Като видяла роклите й, много ги харесва, искала и на нея да ушия. Защо ни отказа? Не, моля те. Енвер, ти ли ще шиеш роклите на тези певици от баровете? Боже, Хатидже! Ако искаш да сменим и табелата, да я направим светеща. Шивач Енвер, шивач Енвер. Браво, Хатидже! Какво стана? Защо се смееш? Баба ревнува дядо Енвер. Не, няма такова нещо. Всеки си намира сродна душа. Стига, Хатидже, защо така говориш? Какви са тези глупости? Не разбирам. Енвер, какво става? Преди не си имал приятелки от баровете. Хатидже! Добре дошли. Заповядайте. Бахар, как си? Ти къде се губиш? Не ме целувай, настинала съм. Така ли? Ела, ще ти направя чай. Не, Бершан, пих при Бахар. Съболезнования, чечо Юсуф. Благодаря. Съболезнования. Ще помогна. Не, моля ви, вие сте гости. Какви гости? Дойдохме да помогнем. Не. Ариф няма ли го? Не, отиде да купи някои неща. Имаше липсващи продукти. Ще му се обадя, чаят е свършил.
Ало, Ариф. Чаят е свършил, купи. Ариф, аз съм Джейда. Бахар дойде да изкаже съболезнования. Добре, скъпи, и доскоро. Защо му каза? Като дойде, ще я види. Има ли нещо невероятно в идването на Бахар? Не разбирам. Защо викаш така отстрани? Какво ти става? Не, казах му да не се бави. Защо не дойде вчера? Не обичаш погребения ли? Късно разбрах. Ариф не ти ли каза? Не. Значи не знаеш за... Джейда, и ти не знаеш. За какво не знам. Екрем дойде тук. Той е бившият ми съпруг. Още се навърта около мен. Както и да е. Ариф го видя в квартала. Джейда, Бахар, не мога да ви обясня, но Ариф полудя. Наистина полудя. Започна да го бие, да го рита. Полудя. Как не си разбрала? Не си ли чула наистина? Не съм. Това е. Бахар, не се надявай на празно. За кое? За Ариф. И пита. Боже мой, тя луда ли е? Не спира да повтаря Ариф, Ариф. Ние нямаме отношение. Бахар, ти може да не изпитваш нищо, но Ариф може да те харесва. Глупости, Джейда. Той е хубав мъж. Каква работа ще има с мен? Бедна съм с 2 деца. Болна. За какво съм? Не ставам. Ариф, нали щеше да отидеш за чай? Аз бях купил. Когато Бершан се обади, бях отпред. Ариф, съболезнования. Много съжалявам. Благодаря. Исках да дойда на погребението, но късно разбрах. Нищо. Нали сега си тук? Трябваше да дойда по-рано, но не успях. Децата, ходих до болницата. Когато разбрах, исках да ти се обадя, но не го направих. Трябваше да ти звънна. Но аз не умея да говоря за това. След татко, т.е. след смъртта на татко, не мога. Съболезнования. Татко много страда. Не го очаквах. Сигурно има огризение. Майка изтърпя много. А ти как си? Жената се отърва. Затова не страдам много. Нейното не беше живот. Но въпреки това... Тоест, човек страда, Да. но и се радвам, че се отърва, без да осъзнава. По цял ден лежеше. Но поне дишаше. Когато и да се прибирах вечер, влизах в стаята й.
Сядах до нея и я слушах как диша в тъмното. Дъхът на майка ме успокояваше. Не знам. Дори и така ми даваше сила. Този дъх се изпари. Силата ми изчезна. Аз... Моята майка си отиде. Ариф. Много е трудно, знам. Знам, че ти е трудно. Нищо истина, бе. Бершан много плака. Много си обичала Леля Овие. Не знаех, че е така. И аз ще пия чай. Разбира се. Ариф дойде набързо, като разбра, че Бахар е тук. Луда ли си? Извинявай, без да искам. Съжалявам. Служи нещо студено от Джейда. Съжалявам. Лошо. И на сцената не можеш да излезеш така. Не можеш да носиш къси рокли. А ти ще празнуваш ли? Хайде, сдобрете се. Не, нямам такова намерение. Когато няма любов в сърцето, всичко свършва. Нали, Ариф? Човек изведнъж спира да обича. Така е. Аз ще тръгвам. Не. Постой още. Стана късно, и докато се прибера... Да. Време е да си тръгнеш. Стой, ще те закарам. Няма да пътуваш с автобус. Защо не? Няма проблем. Не се инати, Ариф ще те откара. Джейда не се инатия, но сега той не е в състояние. Остани при мен. Не, децата са сами, не може. Ариф няма нужда. Бахар, да дойде утре. Чичо Енвер да ми ушие дълга рокля. Добре, ще му кажа. Съболезнования, Чичо Юсуф. Благодаря. Не биваше да оставиш гостите, неудобно е. Гости ли? Хикмет ли? Джейда? Бершан ли? Само те са. Не ми се седи с тях. Добре ще ми се отрази да изляза. Ще си поема въздух.
Защо каза така за себе си? Как? Каза нещо, че си бедна, с 2 деца, болна си. Така каза. Така е. Имам 2 деца. Нямам пари. Болна съм. Това е. Не е така. Защото не си такава. Нека ти кажа нещо. До сега не съм виждал човек като теб. Какъв? Повярвай ми, казвам ти истината. Ти си човек с златно сърце. Много силен и решителен. Не ме разбирай погрешно, но си много красива. Не ме разбра погрешно, нали? Вчера погребах майка си. Не те свалям. Да не излезе, че се възползвам. Не съм те разбрала погрешно. Разбира се, не се притеснявай. Казвам го, за да не си мислиш глупости за себе си. Добре. Благодаря. Cahildim dünyanın rengine kandım. Hayale aldandım, boşuna yandım. Seni ilelebet benimsin sandım. Ölürüm sevdiğim, zehirim sensin. Evelim sen oldun, ahirim sensin. Sözüm yok şu bende, kırıldığıma. Gidip başka dala sarıldığıma. Gönlüm inanmıyor ayrıldığıma. Gözyaşım sen oldun, kahirim sensin. Evelim Джейда, защо руша всичко? Съсипах връзката си, живота си, приятелите си, себе си. Не правя нищо правилно. Не плачи. Понякога се случва. Не ти върви. После нещата се обръщат. Оправят се. После нещата пак се объркват. После се оправят отново. Това е животът. Не страдай.
Аз нараних Ариф. Отидох при друг, защото нямаше пари. Навредих на Бахар. Дори и теб попарих. Джейда, защо съм такава? Какво правите тук на стълбите? Хайде я прибирайте се. Защо плачеш? За Ариф ли? Не знам, просто плача. Zahirim sensin, evvelim sen oldun, ahirim sen. Това се нарича любов. Седиш посред нощ на стълбите и плачеш.